Хелти Уикенд започва с рубриката Здравословна закуска. Днес при мен е една млада, красива, талантлива дама – Бея, която ще ни разкаже за здравословното хранене и ще приготвим едно вкусно тирамисо. Здравей, радвам се да те видя. Здравейте, много ми е приятно, но, че съм в вашата рубрика. А, с зарадост ще приготвя една здравословна закуска с вас. Надявам се, се чувстваш добре. Да, много. И да започнем нашата събота както подобава, с вкусна и здравословна закуска. Да, значи първото, което трябва да направим е да смесим йогурта. По принцип това е здравословна закуска, която я наричам тирамису закуска. Много обичам кафе с бисквити, затова реших да а, избера това нещо. Значи слагаме към а, киселото мляко или в случая съм взела скир, който е по-гъст. Високо протеино. Да, аз ще се включа с каквото да. ми кажеш. А, значи може да сложиш малко вода в кафето. Разбира се. Три супени лъжици. Една, две. Дос, И сега разбъркваме. Да, Докато приготвяме, а, нека си поговорим малко mm -hmm. за здравословното хранене. А, ти как реши да, да тръгнеш по този път? Защото в повечето случаи винаги има някаква причина, ко която отключва а, било то проблем с килограмите или не толкова здравословен начин на живот. Те какво те провокира да се обърнеш към а, тази страна на храненето? Аз винаги в моето семейство съм била различната и винаги съм искала да се отличавам по всякакъв начин. А, като цяло, доста лошо се храних, когато бях малка, а, но с а, напредването на годините и любовта ми към готвенето, а, реших да се преориентирам и да почна да се грижа за тялото си и затова почнах да готвя здравословна храна. Да опитвам разни рецепти, постоянно, постоянно и така вече Близо 6 години. А, според мен, мотото на рубриката Здравословна закуска е да кажем, че здравословното може да бъде и вкусно. И вкусно, да. Задължително. Много хора мислят, че не е вкусно, но винаги трябва да опитате. То точно така. И за че така, кафето е раздворено. Вътре, в млякото. Да. Сега ще си направим вкусно тирамисо по различен начин. Абсолютно. Но със сигурност на хората ще им хареса този вариант. Много по-различен е и като цяло е доста лесен за правене. Да здравословното охрана здравословно, не се здравословното хранене върви ръка за ръка с спорта. Ти спортуваш ли? Колко често и какво? Така, колко често? А, <laughs> Това е много а, висока величина за мен, а, тъй като когато има човек много работа, а, поставя целите си на първо място, но тъй като аз храня здравословно, винаги а, гледам поне 3-4 пъти в седмицата да а, тренирам, защото винаги тренировките са много по-добре съчетани, когато а, и ядеш здравословна храна, затова поне 3 четири пъти седмица да трябва да тренират хора. Според мен, ако нямат време, поне в къщи да си отделят. Поне в къщи. Има вече всичко в интернет. Може да влезеш в, в, на сайтове и в интернет да видиш тренировки и да почнеш да упражняваш различни а, упражнения. Така че трябва желание. Всичко става с желание. И никога не е късно да започне. Да. Слагаме от а, млякото вече, като... Първо ще сложим малко подсладител. В принцип подсладителът вече по избор може да сложи и друг. Аз използвам стевия, тъй като тя е една идея по-здравословна. Бялата захар е доста голям вредител, така бих казал. А ти си ориентирана към десертите като здравословен вариант или готвиш абсолютно а, ами всичко? Ами всичко готвя, всичко опитвам, обичам. А, близо вече 6 месеца съм вегетарианец или по-скоро да кажа пескетарианец, защото храня, се храня и с морски дарове. А, наистина се чувствам по-добре по този начин. И опитвам, опитвам, постоянно гледам да се предизвиквам. А какво те не кара да, да станеш такъв тип вегетарианец? Опитите ми, защото аз обичам да а, тествам тялото си, да видя как ще се чувствам по-добре. И просто един ден си казах, аз спирам да ям месо и а, започвам да черпя все повече рецепти за вегетарианци, по този начин да усъвършенствам друг вид кухня и а, наистина почнах около вече мес... след месец, когато мина, когато вече тялото му беше се почистило от а, а, месото, започнах да се чувствам по-добре, дори да спя до... по-добре, да тренирам по-добре, а така че съветвам опитайте. Опитайте, наистина е за мен е... Много адмирации, вред. че се предизвикваш и че опитваш нови неща. Да. А много хора ли се свързват с теб с въпроси? Относно хранене, рецепти? А, на лудничевото, според мен, доста хора ме питат за диети. Аз не съм диетолог. Не съм се усъвършенствала в тази сфера. А, но на мен а, ми доставя удоволствие, тъй като вече е толкова години както а, готвя и вече съм се... Uh, усъвършенствам в тази среда. Обичам да помагам на хората и с каквото мога давам съвети. А какви планове имаш в тази насока? Планове, по принцип, биотеологията я харесвам доста, Чита много за нотуриология. Така че в бъдеще, със сигурност, може би ще изкарам някой курс или ще усъвършенствам някоя нова моя идея. Пожелавам ти много успех. Надявам Става се. Става да. много красиво и уха, наистина прекрасно. Нямам търпение да го опитаме. И аз. И а, значи да кажа стъпките. Да, разбира се. А, слагаме от млякото. След това слагаме бисквитка и повтаряме по този начин. И става едно истинско Да. Ти позволяваш ли си понякога да, да хапваш неща, които не са позволени, така да го кажем метафорично? Които не са позволени, да. които са по-вредни. Позволявам си, а, няма да крия, а, тъй като според мен трябва човек да си позволява от време на време, но винаги да има граница, защото минаваш ли тази граница... После започваш да ядеш само лоши неща. И аз съм на същото мнение. Трябва да си а, гледаме, да се чувстваме добре, но и да мислим за тялото. Да, така е. А хобите какви имаш, освен кулинарията и а, себеоткриването и mm -hmm. развиването? По, по принцип, още от малка а, с, с кулинарията вървеше винаги изкуството с мен. Майка ми много желаеше да уча в а, училище, в гимназия, която е да бъде с изобразително изкуство. А, но така ме завъртя живота и усъвършествах повече кулинарията. Но в свободното си време правя картини, рисувам и а, доста... На доста клиенти, приятели и познати, правя картини и това ми достава наистина голямо удоволствие. А, според мен в готвенето има също много изкуство и ти го показваш дори в момента. А какво обичаш да рисуваш? Всичко. Всичко обичам да рисувам. Храна рисуваш ли? А, да, рисувала съм храна, плодове, зеленчуци, всякакви. А, така че нямам предпочитания какво ще правя. В... Важното е да имам вдъхновение и когато го правя за някой, аз го олицетворявам според човека. И така става още по-красиво. И истинско. Да. Нашият шедьовър също е на път да, да изгрее. <сък> така е. Трябва ли да престои е известно време става? след като се приготви или може директно а, да го консумира? Значи, ако обичат хората да ядат така по-крънче, бих а, да. казала, по-хрупкаво, може да си го хапват веднага. Но а, лично аз обичам да са накиснати бисквитите, така че може да си го направите още от а, предната вечер, за да могат да попият хубаво и става още по-вкусно. Страхотно. И сме готови. И сме готови, да. Значи ще го изчакам, за да го, за да го пробвам. Да, така. Последната бисквитка слагам. Какъв... И накрая какаото. Така. Прекрасно. Ще използваме цялата смес. Стана красиво, много вкусно, сигурна съм и доста бързо. Доста бързо. И сме готови. Готови. Прекрасно наистина изглежда много добре. Благодаря ти за тази споделена рецепта. Пожелавам изкуство както в рисуването, така и в кухнята. Много благодаря. След като ние направихме това така вкусно и здравословно тирамисо, Вие останете за да чуете какви продукти са ни необходими. А след това се насладете на рубриката Красиви отвън и отвътре. Необходимите продукти са 150 грама скир или кисело мляко 3 супени лъжици кафе Пълнозърнести бисквити Течна стевия или кленов сироп, какао на прах.